Снимаш навсякъде така, въртиш телефона. Моля? Мога да снимам и вива. Някакъв черен шофьор, който не се различава на камерата. Здравейте, сега сме на светло. Предаването в моята кола немска и любима, караме 4 години. Намираме се в най-невротичния град В цялата страна. но няма начин просто положението е такова, че се пресели цяла България в София. И сега ще чум новините по радио. Новините с Росен Димитров. Министърът на здравеопазването Десислава Атанасова даде срок на медиците от кръвните центрове във Варна и Стара Загора да решат до края на седмицата дали ще оттеглят доставките си. Добре, нищо ново не казват за подобряване начина на живот, новини не ми се слушат. Ще ходим ли до фантастика? Нещо да ви Не, съм на нула. Тия преферат се завих. Добре, ти мога да си на нула, аз те питам, че ходим ли до фантастика, нещо да си Може би искаш. Добре. Как е, добре ли? Топко ли е? Усеща ли? Може да е топло в тази кола, но навънка не е топло. Нормално за сезона, даже се очудваме, че няма сняг. Да, очудвам се, че ноември месец вече е края, все още не е заваляло сняг. Ето един хубав изказ столей, петица. И се намираме Още на един нов от Соларис. И той мина много бързо. Хубава. Много бързо мина Соларица. Ние нови тролей бързи. Ние сме на 4-ти километър, дето винаги си е задръстване по това време. Винаги. Живеем в София и трябва да се адаптираме бързо към начина на живот в този град. София или по-вероятно село София, точно като са най-голямите сели вече станало. И така нататък. Любимото радио на шофьора е Радио Витоша. Да, естествено. Това е любимото ми радио. Тук е част от кръговото, но няма да се види добре. Виждаме колата голфа пред нас и тролея, който се опитахме да задминаме. Не сме се опитвали да го задминаваме. Отляво в Солариса ще го хванем, може би, защото е петица. Да, ще може да го хванем. Сега как се свива.